Диктатори трактори и други приключения е публицистично издание на българския автор Димитър Кенаров. Текстовете в книгата са писани в период от близо 10 години, от 2006 до 2015 и 2016 година, и са фокусирани върху Източна Европа и Балканите. Димитър Кенаров споделя, че според него би било интересно за българската публика да стане свидетел на това, което прави. Той се занимава сериозно с литературна журналистика от доста време, а книгата е разказ базиран на реални истории и интервюта. Поред Георги Господинов, книгата показва как се събира лично и политическо в пресечна точка на човека от периферията силна и абсолютно навременна. Капка Касабо възподеля: Вярвам, че тази книга ще разшири разбирането на българския читател за това какво може да бъде литературата, както и журналистиката. Диктатори, трактори и други приключения е книга, в която всеки читател би могъл да открие нещо за своя регион, което не знае.